дъщеря на легендарните Силвия и Милчо Кацарови. Теди успява да се измъкне от сянката на родителите си и да засияе със своя собствен блясък. Още на 16 години тя печели първо място на прословутия музикален конкурс Хит минус едно. Самостоятелната кариера на поп-певица се развива с бързи темпове след издаването на няколко успешни сингли и първият хитов албум «Кадифе», с който тя се затвърждава като един от обещаващите млади изпълнители на родната музикална сцена. През 1997 година певицата представя България на Международния младежки фестивал в Хавана, Куба. През 1998 година Теди е призната за R&B певица на годината, а през 2000 година за фешън певица. Теди изчезна за известно време от родната сцена, след като се омъжи за финландец и отиде да живее в неговата родина през 2001 година. Там обаче тя не спря да се занимава с музика. Напротив, още същата година започва съвместната си работа с известен финландски изпълнител и композитор. С него тя създава популярни радио и телевизионни реклами за финландския медиен пазар. Паралелно с това тя се включва в двугодишно турне с един от най-добрите диджеи на Скандинавия – Дарут, Bonfunk MCs, Dallas Superstars. През 2005 година песента «Безрезервна любов» взема участие в Евровизия Финландия, като се класира с изключително много гласове на второ място. Теди я изпълнява заедно с американския рапър MC Крис. 2007 година също е доста успешна за младата изпълнителка. Тогава тя записва изключително успешния сингъл «Street Life». До 2009 година певицата участва в редица изяви, сред които Евровизия България заедно с немския композитор Петър Горски, където финишира на пето място. Заминава за Виетнам по покана на телевизионния формат Music Idol, като в рамките на 2 месеца обучава виетнамските млади таланти на пеене и сценично поведение на територията на град Сайгон. През 2009 година Теди печели като композитор голямата награда и първо място на конкурса за българска песен «Бургас и морето» в изпълнение на Васил Найденов и Силвия Кацарова. 2010 година също успешна за Теди. Тогава тя композира парче за Богдана Петрова, победителка в популярния телевизионен формат «България търси талант». Следва и сингълът, реализиран съвместно с румънския продуцент Фелипе и американския рапър Бупи Ленокс, с когото заснеха видео към общия си проект в Букурещ, Румъния. Теди отново е в България, изглежда за постоянно. Въпреки неуспешния си брак зад граница, днес тя изглежда по-усмихната и готова за музика от всякога. Очакваме с нетърпение следващия проект и вярваме, че отново ще ни изненада повече от приятно.